Dani za tebe, Dani. Trgvaj! Daj Dani, pas! Ivane! Bravo! Evo, bravo, Давай, гледай. То и аз не виждам много, да ти кажа. И надявам се, че... Виждаш нещо? Да, аз виждам малко. Не трябва да го въртиш като си. Не, по-бавно да мога да върти. Така държиш, така да достатъчно. Чакай да ти пусна, че не държиш, не си неудобно да държиш. Въпросът е, че трябва да намеря някакъв си. Аз и без това виждам. Това ти е максимума, който е да факт. Той така фаща и с вратата и корена. Е, така повече не въртиш. И лекичко плавно я въртиш с топката. Не, така няма смисъл. Паса. Така няма смисъл. Виж, е, това ти е максимума. Е, виж къде ти е седят тук. Фащаш корнера и центъра на вратата. И тук вече така я държиш. Като играем в това поле, държим така. Майко, това слънце е ужасно. А? Слънце е ужасно. Не виждаш как панал всичко. Не. Ето го Марти. Как тръгна на тази видео. Няма снимък. Паса! Дай го е там, ама ще ти... Той сега слуша треньора, ти па стигай ти. Дани, как си бориш толкова? Знаеш, че Ванко има 16. Той преди това беше номер 13, сега Ела има малко, че ти снимам. Дай, Иване! Дай! Давай! Излизай! Пустай! Иван, да вземеш! Дай, Иване! Дай, Дани, бе! Дай, Дани! Айде, пас напред! Айде, Иван, сам пути за вляво! Дай, Иване! Напред, Иване, напред! Айде, дай му! Дани, върни се, бе, Дани! Върни се, ще вземем после! Дани, върни се, бе, Дани! Иван, шоп, ти, бе! Върни се, бе! Ти си, дай, Дани! Дай, вземеш! Дай, Христо! Марти, не викай нищо, смейте. Ади, мини вдясно, Ади, вдясно, Марти, ама напред отидете, Ай, Марти! Сете, Иване, се сърдете! Дани, бегай напред! Айде, давай, си! Пасалис! Ето, повтаря! Дай му! Вземи тази топка да играете! Вземи тази топка да играете! Пас на мене, Вземи тази топка! Христо, излез по-напред!
Ясно, Мони, Дани, справляй се. пусти назад, Дани. Там е фала. Мони, гледай бързо Дани, ги играта. Той е сам. Дани, Айде. Иване, бегай от него, Иване, бегай. Отивай, Иване, бегай от него. Номер 2 назад. Отивай, Дани. Никой е сам. Айде, Иване. Бяла. Не вижда. Стени, Дани! Вкара гол! Отивай, Вашо! Отивай! Айде, давай! Ето, тръгвай, дай, ай сега, дай! Фулдия, бе, Иване! Иване! Фулдия да вкараш, бе! Връщате, Веси, пас. Отивай, Дани, отивай, Дани! Не, чакай, Дани, пусто! Айде, отивай! Дай му! Браво, да пас, Дани! Айде, Дани, айде, Дани! Айде, Дани, стъпи, бе! Айде, Дани, браво, бе! Искаме, Баньо! Ади, пази! Чакай, но децата, които резервите... Пак я превърти! Дани! Ей! Иване! Иване, ще... Айде, вкарате вече! Дани, Турция! Дай му! Дай му! Айде! Дай, Иван, дай, Иван! Топката гледай! Дай, Дани! Айде, браво! Айде, Иване! Айде! Браво! Браво, Дани! Бре, Иван, айде! Айде, Христо, връщам отзад. Дани! Дани, чао! Не трябва да следва Вашо, отивай! Отивай, Иване! Дай, Иване! Отивай, да се вижме! Пас, дай! Дай, бе! Да се вижме! Пас! Синове! Ай, Ланчев! Вика, футсалите! Давай, Вики, давай, давай! Вика, бе! Христо! Христо! Смени посоката! Буде Ченчев! Пак не иска. Тръгвай, Дани, тръгвай! Айде! Иска пак Нико. Тръгвай, Дани! Ники защитник, Ники. Ади, не там, Ади. Ник, абе, Мони, абе, зад Ади! Ади, ти тук всеки трябва път да... една Дани, да си говори. напред! Вашо, гледай го къде! Гого, влизай на терена вътре! Влизай вътре, Гого! Дай, Дани! Гого! Дай, Дани! Дай да вземеш! Давай, давай, Дани, отивай! Да вземеш, Дани! Дай, Дани! Дай, връщай, Крис, Иване, Ади, него! тръгвай! Него! Айде, айде, Него, бе! Никола, по-напред, Никола! Дай, Иване! Никола! Дай, Иване! Дай му! Тръгвай, Дани! Браво, Ники! Наша е зелено, тръгвай, Дани! Дай Пасай, назад, пасай, Иван! Ники! Ти си монка. Браво, Връщайте, връщайте! Дани, връщай, бе! Излез с това! Аре, там го тръгвай, Дани! Пас! Ади! Пас! Симоне, Дани! гледай! Иване! Ади, напред! Браво! Дани, ово! Дай ми се, Никола! Пробвай да играеш сам. Сам напред играй. Давай, център! Още влез. Още влез, Санчев. Още влизай. Център! Аре, пасна! Тръгвай, Сло! Играй, Иване! Играй! Айде на поле! Играй! Ето тия, Дани! Напред пасники. Айде! Назад. Дай. Назад. Силвия! Вътре бягай. Пас! Айде, Иване! Е! Иване, не, Иване, без фал, Иване! Фал има. Забия на земята, бе. Фал. Иване, айде, Иване, гледай, Иване, обърни се, Иване! Пасна Ники. Чакай! Боби напред, Боби 10. Боби 10 нападател. Дани, Ники. Янчо! Ники, топката.
Браво, Бобо, айде, Джамбаски, айде! Играй! Леко, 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 леко. Опа, извинай, не те видя. Браво, Иване, топ ти гледай. Дай, Дани, отиди в него, без фал. Играй, играй, играй. Давай. Тръгвай, Дани. Играй. Христо, Иване, остави. Браво, Ники! Браво! Иване, иди вратаря, Иване. Дани, Дани. Навътре, до отвори на... Не, гледай си мача, не се съобразяй с мен. Аут! Янчо! Чакай, чакай! Янчо! Ево! Янчо! Ивашо, прямо дес! Колко дес! Колко бега от това пата! Играй! Колко ти не отивай! За тебе, не двамата! Брития! Браво, дай го! Браво, Симеоне! Оставя, Дани! Дани, пас веднага, не Ивашо! Еди го, бързо бе! Симеоне, зад тебе! Айде, сам! Сам! Айде! Браво, Веско! Отивай, добър ти, Ивашо, за тебе! Ивана, дай да се виж много! Айде го! Аут! Браво, дайте ми че, давай! Тук е здесь! Иван Шопов, тук си бе! Иван Шопов е там! Гони, вече Иване! Дай да се вижда, дай да се вижда! Симе, Дани, Симе, Боби, защо отиваш към топката, Бобче? Зелено! Оставя там топката, де поблизо, оставя там. Надясно, Боби! Боби, надясно! На Христо! Браво, бе! Сей така, Отивай в краката, Боби, топката, бе! сей така! Излез Христо! Сей така, излез Христо! Така седи, така седи! Тука ти отивай! Ай сега го, дай! Дай го! Браво! Дай на Митко, бе! Дай на Митко, бе! Браво, бе! Бъд правим на тренировка, трябва да стане. Иде, човек, иде! Иване, за теб има човек, Иване! Мака превъртия, бе, Иване, бе! Смени посоката и сравнение с него! Айде! Христо! Айде, Иване! Айде, Иване! Шут, Бесе! Бесе се Айде, Дани! Айде! Дай му ни! Иване! Дани! Дай и тук! Дай, Дани! Дани! Ади! Ади, Пас, дай му на Иван! Иван, обърни се! Айде пак! отивай! Айде! Отивай! Браво! Отивай! Браво! Браво, Иван! Браво, Дани! Браво! Го, връщай, го! Иване, център има! Център! Веско! Нищо давай! Върни се из тука, от тази половина! Веско! Айде, давай! Тръгвай го, Гърки! Отивай го! Отивай! Дай го! Ето, ти си се! Връщайте, Дани! Връщайте! Гони! Без фал! Дай, Иване! Браво, Иване! Браво! Стай! Браво! Стай! Браво! Без фал! Браво! Без фал! Свирния, бе!
Свирня. Какъв авантаж пред човек има, бе, човек? Свирня са, виж, че се ритат. Ще ги... Аз те виждам, ама при тези деца няма авантаж. От 2007 съм съдия. Нямам се. Ивана, гогърки! Върнете назад! Върнете назад! Още, Ивана, Ивана! Отивай, гогърки, не отивай, гогърки! Гогърки, не! Не, Ивана! Гоголе! Ивана, аре, Ивана! Дай Гого! Гого, не си! Нищо, Монка. Може още малко да я водиш да изпълня. Боби, ти ли ела? Бабче, остави ела. Гого, ела, гъркин, ела. Ти е бега отпред. Иване, тук, десто ти назад. Топката изчака и на смяна. Иване! Заложи я по-напред, заложи я напред, заложи я Пред зелените. Ма то в случай трябва да пеете пред белите, че зелените са те. Ама те са зелени, ние сме бели. Паса, влизаш ми в кадъра, не мога да фана Веско. Пасалидис! Браво, Веско! Дани, изпълнявай, Дани, ти изпълнявай, скъси бегай вътре. Не се съобразявай с мене. Иване, влизай вътре, Иване, вътре към вратаря. Към вратаря, бе, отивай към вратаря. Иване, вътре, бе. После на Христо. Иване, влизай от Христо. Марти, отивай. Корнер! Иване, Дани, отивай в това игра. Нищо, Весе! Влияй до вратаря. Иван Шопов, изпълнявай. Дани, бегай вътре. Влизай вътре, влизай вътре. Влизай, още. Господине. Ади, внимавай този човек, Ади. Дани, ти, Дани! Дани! Дани, бе, към него ти казах! Връщайте ме, Дани, Иване, си! Дани, без това! Браво, бе, Дани, бе! Бутер, бе! Браво, Дани, пак там! Браво, дай, Иване! Айде, браво, дай, Иване! Браво, сам! Сам! Охо! Браво!